От Трети мир, Варна съм. В момента е туристическия сезон във Варна. Много фирми, за да осъществяват своята дейност, използват рентакар. Аз имам фирма за рентакар, примерно. Идват клиенти, предоставим им автомобила, те го вземат, използват го за ден, два, три или колкото е там по договор. И в един от тези дни той употребява алкохол. Аз като фирма какво съм виновен? И защо аз трябва да нося последствията на трети лица? Смятам, че наказателната отговорност трябва да бъде понесена от виновното лице. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Андреев.